Края на събралите се 5 почивни дни около Коледа в страната се очаква интензивно движение. Между 200 и 300 хиляди автомобили са напуснали столицата в двата дни преди Рождество Христово и се очаква пътуващите да се върнат по домовете си за предстоящите два работни дни – 27 и 28 декември. По пътищата в страната е създадена специална организация на движение. От 14 до 20 часа се спира движението на камиони над 12 тона по магистралите и главните пътища в страната с цел повишаване безопасността и увеличаване на пропускателната способност на трасетата в края на почивните дни. Очаква се и засилено присъствие на пътна полиция. Още преди празниците приключиха или временно бяха замразени част от ремонтите по магистралите, за да се избегне образуването на. На входа на София при Владая ще бъдат пуснати две ленти за влизащите в столицата.